Какво според тебе нямаме рейднеш? Да. Аз от тя съм сигурен. Оле. Направо. Брат, ти може да си имаш кома и да ме рейднеш. Не бе, нямам си бе, брат. Какво да ти кажа? Имам ендър чест. Само това. Имаш ендър чест, ама. Аз имам ендър чест. Ще приемаш ли или не? Казвам. Брат, откъде съм сигурен дали нямаме рейднеш? Казвай да или не, или просто затваряме. Чай, ще видим. Казвай да или не. Имаш поне 10 секунди да размислиш. 10 секунди, чакай да помислим. Не знам. Може. Ами, добре да. Давай, приемай. Но чакай. Стой малко да помисля. Наистина. Ти какво ще дадеш от себе си? Откъде знам дали си сериозен? Трябва първо малко да поталким и тогава. Добре, аз мисля сега да ти затварям, защото ми писна като цяло. Аз искам първо да поталким и да те видя къв си, що си и това е. Ако искаш. Първо да видя и тогава. Добре, виж сега, мен сега не ми се говори като цяло. Наистина, абсолютно не ми се говори. Тъпо ми е сега да говоря, не искам. И чакам отговор от тебе, да или не, защото не се затваря. Брат, не, заеби, Арачо. Що? Защото няма какво да правя. После ще ти звънна. Аз се запознахме, брат, и ти веднага искаш телепорт в хомето. Оле, как ти да е, брат? Какво ще... Няма да ти го да рейдна. Откъде съм сигурен? Прил съм го цял ден. Пращам ти покана, ако не приема, айде.